ми виж. Нещо тук не е наред. На масата имаше 2 лъжици. Сега имаме една. Какво? Ти си мислиш, че е шега ли? Да. Но не е шега. Сигурно мама е преместила някъде. Не е така. Това не е просто лъжица. Това е магическа лъжица. Трябва да я намерим преди да е станало твърде късно. Алекс, ти да не си поудял. Не, трябва да ме последваш. Първата следа води към хладилника. Да, къде ли може да е тази лъжица? Не вярвам да се е изкрила в хладилника. Господин хладилник, кажи ни къде е лъжицата. Хладилника ги търся. Лъжица, тук ли си? Лъжица няма тук. Мисля, че не е тук. И аз така. Сцена. Куче, знаеш къде е лъжицата, защото тя не е специално и трябва да намерим. Кажи, че не знае. Добре, що не знаеш, ще питаме другите животни. Чао! Господин Заек, къде е лъжицата? Ти ли си я скрил в дългата си опашка или дългите си уши? Дали не си я скрил в устата си? Явно не. Слон, а ти да не си я скрил, може да е в хубото ти. Или в очите ти. Или в ухото. В ухото. Няма. Дали си ти? Не вярвам да си ти. Добре. Ай, чао. Аз май имам нещо от чудо. Ето е лъжицата. Майко, тя идва в мен през цялото време. Алекс, защо не изгуби времето само? Не знам. Може би като ме яли някак си е станал. Добре.